Dragi paltene, сме минали кубантия празнич, Коледата, и сега се паквам да влезем у новата година. С тъс прелега ужила на вас сенцата, на вашите фамии и на хубанка и плодна нова година. Здрав, среќа у фамиите и да даде Бог, габе да заторим тази година, да бъдем по-задоволни от каќи сме сега. Дай Бож среќна нова година на сенцата. Междуетническия фестивал Як Ронков, който се държа у Стар Бешнов, изтигнал 11-я поред. Покрай ансамбла Полотенко от Стар Бешнов, Брест от Бричтя и Народния ансамбл от Бардарски Геран България, на този фестивал са участвал и народни ансамбле на Швабет, Влейсата и на Маджерет. Опочневањето на тој културно предавање кора Як Ронков од Стар Бешнов, под опътвањето на професорката Елена Дойчева Драгомир, испел повеќе палтенс песме, меѓу којот и имна на тоз фестивал. Да се пандеромо, да скъм, сте дей перса, сте ни
Ядете от палутенка, подупът вънит на пали велчов, с радвал пребранете с една палтенска игра и с хубанката нашата палтенска носия.